Сега да не правим ни снимки вътре на остатъците от стенописите. Значи това е един палеологов стил, който са тези икони, което ми говори, че вероятно да, са най-късно към 15 век. Аз трябвам, според мен е по-старо. Но те са, предполагам, че е по-стария пласт, тъй като църквата е изгорена, вероятно, който е бил по-новият, е изгорял. Нещо бил, от което ти е смисъл в пролуките, като прозорчика и песниците са много преди, са може би 12-13 век си го правите. Добре, тази църква продължили на реставрация, смисъл... Значи църквата, вероятно най-старата църква наистина от 4 век, тъй като тук, нали, това беше и целта на пътуващия ни семинар да минаме по римския път. Затова идваме точно в тези села, нали? Тук всъщност е бил римския път, който свързва Константинопол с Рим. Тоест най-централният. Артерията на империята, фактически. И, нали, то е описано от всякакви пътешественици. Последния, през 15 век, има един така голям път е в Пиза за София на Ханс Дершвам, един унгарски рицар, който посещава София. Той описва тук всичките села и поименно, нали, включително Връбница, Обеля и така нататък, тъй като се намират на пътя. После описани от Ламартин и така нататък, това си бил пътя и за това е толкова развит района и култово, и като крепости и така нататък. То не е случайно не минава от тук, защото тук всъщност е най-ниската част на Стара планина, а освен това не е имало гора по това време. Тя е заседена 20-те години на 20 век от, добре, по време на събитост. Много трудно проходимо месец е долу. Значи това е било в един в антични времена, значи. То е било по време на траките, преди земеделската култура. О, и след това, значи, но до турско робство е било доста по-залесено. Това ми го принесме с ръгулчиха. И смисъл, турците вече изсичат всичко и се горяло. Не в тази част. Тук е влажна зона и тук има това, само върби могат да виреят, нищо друго не става. Точно за София беше това нещо. Да, да. За София, да, има обрястове, вековни и така нататък, което е местния вид. Защото много историци от Западна Европа са го споменавали, смисъл, че е било един вид непроходимо, така се по-лесно, но така беше. Брястове, дъбове и букове, това са основните видове, които са били горите. Те с това тогава още са викали спасна на Балканите, ако са викали всичко. Оттам е излязло всичко. Явно е точно в този, точно по този периметър е минал пътя, точно защото не е имало гори, аз точно това се опитвам да ви кажа. Всичкото останало е било гори, но тук поради влажността на зоната, тъй са ливади. Са били ливади и включително горе всичко е било пирен и така нататък по склоновете, не е имало гори. И затова може да мине пътя, а пък е ниско тук. Виждате, че е полегато и става и за... Защото, нали, основната идея на пътят е да минават каруци, коне и така нататък, не само хора. Свети... Свети Атанас. Това... Без... Тези кръстове не са римски, но има тук част от стари колони, които може да са от по-стари времена, средновековни или антични. Вероятно този е доста по-стар. Варовиковия, който се семе. Нали, жената каза смисъл, че жителите там от селото са носили отгоре от Римската църква много нещата. Едно време.
Да, но специално за тези кръстове, тъй като аз познавах лично човека, който ги правеше. За това. И то си личи, освен това, по цялата стилистика, че са в народен стил, фолклорен. Нали? Жената е рускиня и не ги разбира тези работи. А тук има малко утарче се направили. Значи хубавото на това място, нали, сравнение с много подобни тук и в България, изобщо и София, е, че тъй като е част от храмовия комплекс, се поддържа като култова сграда, което пък дава някакъв живот, нали. Първо, че е по-чисто, обикновено става едно... пазят се... Опа, е... Заляхли се с това кафе?